Attention. Kaže. A, Mitchell, moj si mjuto, Da, zajedniš. gotov sam. Gotov sam. Trikst me? Някаква причина съм те трикснал вече. Добре, стай, ще има. Сейчас. Дайте ми секунда само да дойдат мобовете. Метитън. Лъск. Лъск. Вече съм аз. Изхранвам се. Спрямам се. Парк. Спрямам се. Мъртъв е той. Ще е дед. Та е Вортекс също. Спрямам се. Добро му ръка, не си. Като лъсна, може би също. Ами ще от безнито. Безнито, не ще дойде сам. Пази патрул, чакай патрул, трябва страна. Три, две, едно, го. Малко пак не съм плотно. Бейте мога, че ви шляпнат много кофти, докато ще са стигнали просто до мене, няма как да ги ударя повече от... А, нито на пул сте ближе до мен. За да не им губа демиджа. Име Барк. Не, стори, че гледаш към тебе, ама. Може по-близо ли това стиш? Аз сме топнати преди да пълнем. Е, разбира се. Три, две, едно, го. Дайте, тук ще го отковаме това, че от различна ме. Стакне. Брауни. Така, Мицо. Да, файда. С него, без него. Трески го. Бързо. Так нас. Не, пичко ти матър. Вие колдони, имате ли стопол? Е. Аз сега имам.
Това от началото ли ти е това или просто си пулва си такова на предишната група? Втората мета ми е на другата група. Метингто мета. 3, 2, 1, го. Пазете какво да ми за началото вече. Просто това е... Ей, къде там? Не съм така да човече от танка. Беше това. Той е фореса съм. Нямам с такова ще. Транзишнем сега. Ани то на... на ляво. Опак отидем там папирам. 5, 4, 3, 2, 1. О, да, го сметам грешно. 5, 4, 3, 2, 1. Кефи, ако искаш от босса, е така ще наведим. Ами, аз спрямо. Топ на кефи. Five, four, three, two, one. This one's going right in your deadlights. Five, four, three, two, one. Не, няма. 5, 4, 3, 2, 1. Не, тук ще удари, не, тук ще удари. Кефи на пътя на нито си. Five, four, three, two, one. Сака на кефе, така спешно. Внимай да не пълниш патрула. Кепстона. Да бе, нито. Рад, рад. Рис. Мицу, релиз. Имаме шраут, скипваме ли тук? Да, да, скипваме, сигурно си. Да. Шраутваме до лисицата и пиеме от нея директ. I heard the captains are meeting. If we get into that gathering, we cut off all the heads from this hydra at once. Not even fish drink like the bilge rats. You keep up with this zoo, Captain Yudoro. Не взем боба отгоре? Не, чакай да, ще не се изчезнали. If you get an invitation, this job will be easy. But rush in swing. Що не изчезват? Някой не е пил. А нито не си пил. А нито не си пил ли? Things will be tough. Your decision, Richmond. Добре. Стърмам това и чемпувам. Пускал. Нямам фридъм кейф, ще я пускам. Стърмам и серито за да релизна преш. А, не мога. И че може ти го стърмиш. Трапове. Имам мета, но ми е важно да знам дали ще биеме боса. Боса биеме.
Въпреки, че можем и някакви групи с лъсата да направим. Може би ще е по-вал от босса, всъщност. Боса, бос. Оф, хора, съжалявам, неочаквани гости има. Споко, споко ли ти, споко. Съжалявам за който. О, пак не съм пълна публика. Ако искаш боса, езди ми, мога. Нека да умре само нищо от бърстина. От малкото мога. Ай го. Първият път трябва, че го стърна, да бием първо. Беше малко кофти, защото... Тук ли лъстваме? Да. Това ще има бърстин. 5, 4, 3, ще удари и не поемайте демидж от удари. Слушай. Те крит, дебелак. Барк на хейка. Босът ще вземе кейст. Нека по гостъм. Тема скапания меч, пак са го бъгнали, човек, много ме дразни. Неко ще отдай. Не те, да пълваме групата. Само като умрет. Да. Следи пак му удари. Майка ти стара, колко ме мрази тая игра. Ела тука, ела тука. Момент, сори. Ани то замо един моб взе. Бре, как ста? Тук е по-добри полупатърни. Аз съм смирен, това има харапун. По-добре по патърне тук да знаете да лъснеме двете групи според мен и после да пием бос. Междуто гледам, че на сега на големите клипи е заедно. Кой е заедно? Ама боса и група. Да, още от началото? Да. Даже биха боса без мисъл, но пак с група. Ама това предполагам. Това зависи. Мене и похарапонирайте, пак мога преса. Две групи взимаме сега. Изчакайте. Емисарито ли? Да. Да, бутай. Изчакайте го да се върне. Не съм взела грошите, не съм взела грошите. Не. Махам блайнд рейджа на мак, на вода. Баркай. Може да направим малко мога ти имунността, не знаете. Дистракни, Мицо, дистракни. Пак, не, не. Та може би го успя. Може, отгоре ако минем, отгоре. И върху другата група. О, не, върху другата група е доста страшно. Е, това е страшно да го помниш. Добре, давай. То мина вече, давай. Не, пълна се, пълна. Умирам, умирам, ще ме резнеш. Дивете си. Има риба.
Трябваше от другата страна. Да, трябва първо тази група да я взимаш. Двете. Ако... Да, може. Дайте ще ги вземем направо, ако другата, че вече сме много назад според мен. Бидите по емисарито. Да. Само, че не е докато тичам. И чакайте да взема агрото първо. Барк. Вортекс. Добре, добре. Пушни ги също, пушни ги. Так, телефона ми взема. Аз ще остана то. Само не ги екстремите тези стакове. Добре, сега пак ще вземе две групи и ще ги биеме в стаята при боса, при прасето. Само че изчакайте първо да минат стаковете и ми изчакайте да взема агро, може би. Че пак се тъкнах някакъв пиксел. Пичката има там. Бъбълна. Бъбълна. Гръбнаха ме на някакъв ебати спота човек. Емисарито, не убивате емисарито. Минам Blind Rage. Друга нямам за него. Мисля го танка спе. Да, видя. Стърва емисарито. Направихме пресето ли? Изглежда, че да. Мите, внимай. Да, место, место. Па как стана, не знам, ама... Yes. Махам Blind Rage на мене. Топвам се. Vortex? Още не, прила съм в момента. Трябва да вземе Лудвиг с нещо. Взимам част от публиката с него сега, едната част, после ще вземе другата. Рито напири се пейва, добре. Да, пой, пой. Го. Може да взимеш другата. Може някой ми я вземе? Да. Аз не. Може би края на Лудвиг с групата? Давай. А, края, края, не сега. Искам да имам поне крила. Да мога да се хилна два пъти голямо. Защото нито трудно ще ме хилва. Заради другото ми сари. О. Ама не излиза от това като ги плуваш, че ще му беше. Да. Рес, ще имам един рес след това ще бъде. Изчакай. Давай, взимай. Давай, взимай. Мите, ще вземеш ли? Момент, чакай само, че трябваше да блокнем хепи да дожме уйнат. Плувам сега. Остана един чичко от публиката. Мите, бар. Да. Махам Blind Rage на мите. Един чичко от публиката, ако може да ни то го вземеш. Секунда. Той да спи ли? Да, да.
И принцип тук има сега още една група, да знаете. Даже дали не че им пуно, може патрула, като трябва да го бия. Не, не е тук са. Идва патрула, мога да го... ще го че им пуно, Vortex ни, ето Vortex ни за не идкал. Нямам, защото... Добре, добре, няма проблем, няма проблем, няма проблем. Чакам само да подвине и... Не, имаме лъс, ще бием босса, ще бием босса. Ще бием босса, сори, иначе така ви разкълна, но не видях лъс тайма. Готов съм, аз моля да положи. 3, 2, 1, go. Сака, за кой ще бъде? За Владо или за Хефи? Аз на първото съм Буър. На второто говоря. И Хефи има на първото. Хефи. Аз зависи дали съм в мета или не. На Мекула, на Митов, Акула, на Митов, Акула, на Митов. А, Митов само по-леко е кайпи, за да може да има такова. Бле, човек. Някаква причина. Аз тръгнах на Акаманито, ама... Та ще чаржим. И сега пак ще чаржим. А, Митов трябва да поддържаш рейндж от нея. Ако избягаш много, чак тос на мене. Ето я пикъпна. Аз едно. Ето взимаш и пак, Митсо взимаш и пак. Митсо, бяги. Митсо, тук трябваше на мене, в мета съм. Ами, дай, имаш, дай. Митсо, ма... Пак имаш малко факъп. Аз съм в Wings. Чарт ще има сами, внимай. Пак ще има чарт. На Владо. Ти вземи, вземи я там долу. Да, взимам. Хилвам Владо, може ли? Чарт ще има. Акула в меле. Ето вземи. Да. Не, че чаржа се всеки момента. Ох, мога грешка, извиня. Аз съм бързо, бе. На Мицов. Хила Мицов. Че чаржа сега колата, внимай. Някаква причина ме удреш. На меле. Вкарах я фокла. Да, ще е чаржа, ще е чаржа. Ани тута ще чаржа всеки момент. Да бе, нека да бе. Но няма смисъл да го рискуваш, защото я чарж ве и тя е в локвата, бе. На мене, на мене, Мицо, Мицо. Айде, ма. Това ще е чаржа след. Ало, Мицо взе дота, мъртъв. Варк, варк. Хит процент, само хит чен съм радиус. Сега ще чаржа пак, май? Няма да го дигам. Това е си. Не го дига, не го дига. Имаме времето да го направим в мене. Аз ако ударя този бос. Мицо 22к. Човек, аз не мога да бия, бе. Да, Мицо имаш много копти. Ако ли не е аз. Хепи, резкам те. Хепи, пак. Но той май не може да дойде за тази групата. Може, ще трябва да може. Хепи ще трябва да дойде, чеш. Сам. Леко само една група ни трябва. Отзад ще мине, отзад, просто отзад мини. Не оттам, отзад, да. Ед минах мини, или от друг шатан. Точно така, правилно минава. Той е щитен. Аз съм Blind Rage. Трябваше го... Да, това е. Добре, аз съм в мелето, ама дърпа няма. Харпонирана към мене. Мини. Един път.
Тикне ни процентите, защото не взе един жълт моб при... Да, така си. Те са да. Даже май сме 1% отгоре. Не съм ги проверих, не, но 100-0-0. Мисля, че 84 отивахме нататък. Бързо, че той идва към моста. Само с Мицов ги оправяме заедно двамата. Мицов, аз си дърпам скъл, топър ще чака малко повече да отидеш по-напред. Давай, пове. Оу, бърках. Дръпам. Кой трябва да взема? Скъл. Дръпни и ревиджера. Няма да. Не. Не, убивайте скъл. Скъл е файн. Той е малко кръв. Дръпнете се от патрул. Там, Анито. Как? Ти точно като го таунтне цъкам с мишката и маркирах него и... Не, пак грешката е моя. Аз трябва да те оставя тук да ги пулваш ти първи. Аз просто видях, че ги ударя, ти всъщност ме сапна. Първо. Мисля, което беше моя грешка. Трябваше първо да те изчакам. Чакай, имам динамо, момент. 2 секунди, една. Имаш време. Няма се. Пулвам боса след 3, 2, 1, го. Трябваше на Шарък боса да дам спел уординг, не се усети. Като сме само мелета. Има ли 2 минути до края според вас? Да. А, по-малко ли? Той сега пада. Тя умира, той сега влиза под 30. Имаш балон? Какво нямаш? А, не, имам балон, просто искам да запазя есенцията за... Значи, не е важно. Спрете... Чакайте. Спрете сега. Кукурата. Препаркнем е тук, може би, само преди комбо. Да, аз първият път те пребаркнах. Да. Просто не влизай в комбот, ако го остера да ме реснеш. Да, няма. Нищо не правим пак, нали? Почивам се и чакам чест. Чързо. Е, тук е городова честа някакви. Ние с Хефи сме импозишън. Добро,
Малон, малон. Ще ви толкова фрихот бустове правил, че... Та колко е чисто паладин, обаче, наистина. Да, да, паладин е лесно. Толкова тиско изглежда, иначе.